Аз съм Владимир Караджов. Ще ви кажа какво правя тук. От тук започва всичко. Моята работа е да превърна това пространство във вашата мечта. Тя е безценна, но нейната реализация не е. Заедно с вас ще преминем през хаоса от цени, варианти на изпълнение и различните предложения на пазара, за да остане това преживяване толкова приятно, колкото и самата мечта. Гледайте ни, започваме! Казвам се Ивайло, на 27 години съм. В момента се занимавам с управление на софтуерни проекти в сферата на дигиталните активи. Работя изцяло вкъщи. В апартамента живея от 2015 година. Тогава го взехме с родителите ми. Апартаментът беше за абсолютно основен ремонт. Тогава направихме един частичен, колкото да може да се живее тук. Преди рядко работих вкъщи, имах такава възможност, но естествено главно работихме от офис. Всъщност точно поради това преминаване към работа от вкъщи дойде малко или много нуждата да променя средата около себе си. Наистина искам да се чувствам по-добре в мястото, в което живея и работя. Не мисля, че мога да се справя с този ремонт. Не бих имал времето и енергията страни от работа да управлявам сам такива дейности, сам да ходя да търся материали, мебели и така нататък. Да звъня на Караджов разбрах всъщност от родителите ми, които са в Стара Загора. Трудно могат да ми помогнат от разстояние, но ми дадаха съвет да попълня анкета, да пробвам и звъннах на Караджов. Караджов дойде. Класическа панелка от 80-те. Любимата ми ламперия. Какво правим с нея? Тази ламперия изчезва по най-бързия начин. Може да е била модерна преди 50 години, ама... Добре, изриваме всичко. Ламперията в коридора е стара, дървена, събира прах и със сигурност трябва да се ходи. То гардероб? Гардероба, макар и грозен, е много полезен и събира много неща, така че под някаква форма ще трябва да го запазим, но да го заменим естествено с нещо доста по-модерно и добре изглеждащо. Радвам се, че Иво е толкова решителен и е готов да направи кардинална промяна. Тук наистина не виждам нищо, което трябва да се запази. Ого, тук имаме злато по стените. Да, това е дел на мен и майка ми по време на частичния ремонт, който правихме. И колкото да ме кофти за усилията, които вложихме, и тази стена ще трябва да си ходи, защото това златно и драсканата мазилка отдавна не са по мой вкус. Извинявай, мамо. Какво си представяш в тази стая? Да стане изцяло хол, тъй като в момента виждаш, това е спалня, офис и хол в едно. Искам това да бъде пространство изцяло за почивка, да има трапезария тук отделна, в която можем да събираме и приятели, тъй като в момента няма такова пространство. Нещо, което си представям за тази стая е една ярка контрастираща зелена стена, като също нещо, което много харесвам, което съм виждал, са первази по стените, декоративни, да, които много ми допадат като елемент. Супер! Харесвам ярки цветове, харесвам контраст. Какъв стил според тебе трябва да стане тук? Ами като стил бих го определил като бохо. Аз още не си го представям, но в крайна сметка не е важно аз да си го представям. Все пак има дизайнер за тази задача и той със сигурност знае за бохо много повече от мен. И от мен със сигурност. До сега не сме имали обект в стил бохо и за мен ще е много любопитно да разбера какво ще ни предложи дизайнерката. Да позная, тук трябвало да има прозорец, гледка към Витоша, но не се е получил. Точно така. Между другото да ти кажа, под този тапет има поне 2-3 слоя стар хартиен тапет. Така. Винаги е много интересно, когато има 3 слоя тапети. Тази стая искам да бъде спалня и да има и пространство за работа с едно бюро под прозореца, където е достатъчно светло. Тогава не знаехме брат ми дали ще учи в България или в чужбина. Направихме 2 отделни стаи, в които има бюра, легла, гардероб, за да може и двамата да си имаме отделни пространства, които да ползваме. Но в крайна сметка той реши да замине за Англия да учи, а аз останах тук да работя.
Тази стая си я представям по-семпла, по-светла, за разлика от другите стаи, където може да се позволим доста повече яркост и контраст. Добре. Пода? Пода тук остава, както другата стая, ламината е сравнително нов, така че няма нужда да бъде сменен. Добре, ще трябва да се съобразим с него като цветове. Между другото, не обичам някой да имам по-голяма брада от мен. Само ти кажа. Дори я скъсих специално за случая. Значи винаги аз съм човека с брадата. Иво е много готин, с чувство за хумор, много лесно се работи с такива клиенти. Кухня слънце. Какво ще правим тук? Сменяме всичко, този път включително и подовата настилка. Със сигурност нещо, от което имам нужда в тази кухня е повече плотово пространство. Кухнята си я представям много по-светла, с повече място за съхранение. Тук нещо, което си представям е по-скоро един остров в средата на кухнята с плот и може би едно-две бар столчета, които да се ползват за някакво бързо хапване. Звучи ми много екстравагантно. Стила на младост. Пак сме бохо, нали? Абсолютно. Добре, това ще го видя как ще стане обаче. Трябва да направя бохо кухня в панелен блок. Съмнявам се, че има много други такива. Какво правим с тази тераса? Тази тераса като за начало трябва да я доизмажем. Предлагам тук да си остане кът за готвене, само че с нова фурна, нови мебели и аспиратор. Терасата към кухнята също в момента е недовършена, сменена е до грамата, но само това. Това е тоалетната. Тя не е пипана откакто взехме апартамента. Добре, стари плочки. Те са тия деца лепени с тиксо. Тези плочки момчета ще ги сложат с поглед. Разбира се, това ще бъде за сметка на тапетите. Да позная и тук не си правил нищо, откакто си купил апартамент. Точно така. Всичко е много старо, плочките са стари, мазилката е стара, уредите са стари. Ще сменим и наклона на пода, защото според мен тук някой може да се прибие. Слави да не влиза. Да. Но пък банята е голяма и ще стане готина. Тази баня трябва тотално да я изринеме, за да няма и помен от нея. Сега идва важния въпрос. Какъв е бюджетът? Бюджетът за този апартамент, предвид възможности и това, което искаме да постигнем с ремонта, ще бъде около 60 000 лева. 60 000 лева не са нито много, нито малко. Ако се справим с оптимизацията, смятам, че ще се получи много добре. Няма май какво повече да говорим. По-скоро да действам аз. Мисля, че е това, а вас ви чакам много работа. Айде. Гледай, кой го чака работа. Това, което очаквам да се случи е пространството, в което досега съм живял, да се промени абсолютно тотално и да бъда страшно приятно изненадан, когато видя крайния резултат. Бохо до сега не съм правил, но съм сигурен, че когато Иво влезе на финал, ще каже «Уау!». Караджов, имаш много работа. Тъй като търся бохо дизайнер, този път съм решил да се доверя на Боба. Илонка, моля ти се, нека Боба каже кой ще бъде. Може и да не намериш. Ще намеря. Тук виждам мъж дизайнер. Млад, много учен. Супер. Не сме имали до сега. Но тук има и девойка. Млада. Девойка? Млада, даже отива към зряла. Стига, бе. Нали не си представяте така да откриете интериорен дизайнер? Когато ви трябва дизайнер, Дипла е точното място. Аз съм Маргарита Христова и съм интериорен дизайнер. Имах планове да стана архитект, но завърших икономика вместо това, след което завърших интериорен дизайн в Италия. Работила съм в Малта 2 години, след това се върнах в България. Сега работя и живея тук.
За мен е работата, свързана с интериорен дизайн, нещо, което ми носи удоволствие. От една страна спестяваш на хората време, пари, успяваш да компилираш в един продукт различните разпилени идеи на хората, така че да получат те това, което наистина търсят и това, от което наистина имат нужда. Проблемите при работа с клиенти, от една страна това е тяхната неориентираност и неконкретност при задаването на изискванията чисто стилистични, за да могат да получат някакъв крайен продукт. От друга страна, много от тях имат много големи желания и изисквания към продукта, който искат да получат като визия, но то не отговаря на реално парите, които имат възможност да инвестират в тази работа. Определено съм развълнувана, че стилистиката на този проект е точно бохо стила, тъй като тя е малко по-нестандартна за нашия пазар и като цяло. И очаквам да се получи един много готин проект, на който всички много да се радват. Вече се запознахте с Маша, а сега аз ще се запозная с нейния проект. Моля ти се, най-важното за мен. Какво е бохо? Не, че аз не знам, но драгите зрители трябва да получат от теб информация. Бохо би го определила като стил на нестандартните хора, като теб. В интериора на бохо стила присъстват изключително много арт елементи, изключително много елементи от различни държави. Бохо стила създава една емоция, едно преживяване, което постоянно се променя. Кажи сега, как това бохо влезе в този апартамент? Това е дневната, в която основно сме заложили зеления акцент, малко горчица, така че да има контраст, различни текстури, което е много важно за този стил. Контраста между форми, елементи, цветове. Ще трябва да отида в гората, да търся дънер, да го изрежа по този начин, режеш, да го изшлайфвам. Слайфаш, лакираш, слагаш метални крака и си е готов. Да, видяхте колко лесно е според дизайнера да направя там. Аз мисля, че е абсолютно права, няма да ме спре нищо. В спалнята клиентът искаше едно по-светло, по-чисто усещане, акцентирано, с контрастни черни елементики, в лампи, картини. Това ли всъщност е арт-елемента, за който говорихме в бохото? Да, точно. Като ходиш в гората за дънерчето и за масичката, може да си вземеш и това клонче и си готов. Да. В миналия епизод бях хексагонаджия, сега ще стана горски, ще обикалям гората и ще търся такива клони. Всъщност съм много впечатлен от тавана и тази орнаментика, която си направил, и особено елементът ето тук с гардероба, как стига до тавана и всъщност профила минава около него много елегантно. Радвам се, че забелязат. Следващите помещения, които ще разгледаме, са баните. Отново тук е ефектното зелено, което също е основната тема в този проект. Изглежда вау! Аз нямам търпение да видя банята лудница. Имаме ефекта на тъмния таван, който да създаде малко вау усещане в помещението. Разбира се, черно-белия под, който е много ефектен и създава една постоянна динамика в помещението. Монка, тук виждам 956 плочки грубо, но ти ще се справиш. Антрето. Направили сме един доста голям гардероб. Портманто, място за аксесуари, отново с зелената стена, точно срещу входната врата, така че да има обща визия апартамента. Кухнята. Заложили сме отново на твоите любими плочки, Монка. Внесли сме един остров, който да създаде още работна площ. И тук, Влади, така любимия наш зелен мотив, може да го видим в пердетата. Аз лично съм много впечатлен от това как бохо стила е влезъл в тази панелка и е превърнал в едно елегантно и много стилно жилище. Влади, това беше от мен до тук. Сега си ти наред. Сега ще видите какво бохо ще ви направя. Ще ме викате бохото. Мислите си, че отивам на обекта? На този прашен обект. Вие да не сте луди, бе. Днеска ще си видя малко имотите. Ще видя дали е изорано, дали е засяно. В тия времена трябва да се следят нещата.
Ванка, тук съм! Айде, Караджов, ще трябва да ти покажа как от ето това ще направим ето това. Хайде да вървим. Намираме се в завода на КНАУ в България. Днес ще ви покажем как се произвеждат гипсови строителни плоскости. Това, което видяхме отвън, е технически гипс. Това е нашата основна суровина. А тук започва същинското производство. Като първа стъпка е подаването на хартията към поточната линия. Както знаеш, гипсовите плоскости имат хартия по лицето и гърба, заедно с гипсово ядро. Именно тук става наливането на гипсовата смес върху лицевата хартия. А малко по-назад вече става застъпването заедно с гърба. Така че имаме лицевата хартия, гипсовата смес и застъпването отгоре, за да се получи този сандвич. Реално тук се създава сандвича. Абсолютно. По принцип не се пипа, но защото си Караджов ще ти позволя. Това е да си Караджов. Това тук е грубото рязане. Всъщност тук задаваме първия груб размер на плоскостта, която след това ще мине през подреждане, сушилня и финно срязване. А какво е това премятане там? Ела да ти покажа. Тук обръщаме плоскостите с лицето нагоре и ги вкарваме в сушилнята. Това там. Точно така. От високо гледката е още по-впечатляваща. Тук се намираме в края на процеса, където можем да видим подреждането на плоскостите, финното рязане и вече палетизацията, след което отиват в необятното море, наречено склад. Тук е моментът да ти разкажа повече за компанията. КНАУ е семейна компания с 90 годишна история. Вече имаме повече от 35 000 служителя в повече от 80 страни. В България до година всъщност ще се навършат 30 години от влизането ни на пазара. Тук присъствието ни е с 2 завода и търговско представителство. А завода, в който се намираме в момента, произвежда стандартните гипсови плоскости, както и няколко типа специални и металните ни профили за конструкции. Много ми е интересно да видя как се произвеждат металните профили. Нека да ти покажа линията. Тук беше супер, но сега е време да сваля секенцето и да отида на работа. Моят обект ме чака. Разяваме въпросния апартамент. Лампеди ще си свалям, за да се наям. 2-3 касички ни остават и приключваме с дървениката. Имаме и един граден гардероб. А от тази страна ламперията. Черешката на торта. Огледалото не смея да го чупа, че 7 години нещастна любов. Време за обяд, май. Цецо тук е намерил страхотни бургери, сега ще хубаво да взема по един. Значи, свалих повече тапети за 5 минути, отколкото с теб чувafничко изяде. Значи, той плаща се лесните стени, а ние с Цецо махнахме един фототапет. Има един на цветенца, който в момента махаме, прелистваме. И излиза този, той е, може би, с построяването на бокчето. 3. За сега сме на 3 слоя тапети. Значи не искам никакво мрънкане да има. Няма нищо по-успокояващо от махането на тапети. Варенето на тапети наистина е успокояващо. Ето началника си бачка, аз пия кафе и не ми мрънка даже. Ювка. Така. Без инструменти, без нищо, с голи ръце, също тапет. Нещо свикнахме на ново строителство и сега тия тапети ни се струват като джунгла. Да. Понеже Владо сваля тапетите с голи ръце, сега ще ви покажа как мога да махам почки с голи ръце. Опа, опа, опа. Докато си пиме кафенцето. Много вкусно. Сваляме с голи ръце почките. Просто да. Намерихме кутийката. Това е разпределителна кутия.
понеже е метална и избива ръжда и хората са застраховали с тиксоизолер банд, да не им излезе ръжда. Това е стар български обичай. Ето и тук живеете, вижте. Оп. Пиронче. Ето две са тапечето, отгоре шпакловано. Лъвко. Качествена работа. Няма. Боко-моко, не играхме се, май. Някакъв път така става. Този епизод ще го кръстиме Охо-бохо. Малко да вдигнем КПД-то тук на групата. Да. Степчо цел ден на вафлички. Сутрин 2 с баничката, дръпки се, че трябва да минат. На обяд 2-3 с хамбургерчето, следоват вафличка с кафенце. Обръщам се към сериозните рекламодатели. Степчо мога да ви го осигуря като рекламно лице за важни храни като баници, пици, бургери, вафлички, пържолки, крепешки, всичко, което може да се изяде на обекта. Да. Аз съм агента, така че с мене са преговорите. Аз съм човек. Не се дават лесно старите каси. Панела пада, касата не ще. Мали. Мивката е ето тук и искам да имам шкафче, както и предполагам, че тук искаш да има декорче. Точно така. В Баня Стил, освен да закупите всичко необходимо за новата си баня, се предлага и една страхотна услуга – проектирането. Тя е много полезна за хората, които правят ремонт само на банята си. Ще имате възможност да видите новата си баня на проект и така да сте спокойни, че сте взели всички правилни решения. Благодаря ти, това ми беше достатъчно. Довиждане. Довиждане. За да направим проект за вашата баня, ни е необходим точен размер на вашето помещение. Не се притеснявайте, може да бъде направен на ръка. За нас е необходимо да знаем къде са изводите ви за вода, дали има прозорец, къде е вратата. Може да имате идея за вашите плочки, а може и да нямате. Не се притеснявайте, ние ще ви помогнем. А от тук поемам аз. Очаквайте вашите проекти на няколко работни дни. На обекта вече всичко е избушено. Гоши! Здрасти! Здрасти! За всички любители на панелното строителство, това са оригиналните стени. Така са били преди 60 години, за да стигнем до коя ще минем 3 ръце шпакловка. Или не, 2. Лява и дясна. 1,52. 1,52. Винаги трябва да си правят сметката майсторите. Това искам да им кажа. 2,50. Но също така искам да им кажа, не точете мориво много остър, да не се обудете. Може ли да ти кажа, Поля? Ние сме с химикал. В тази стая сме започнали с декоративните профили. След залепенето, там където се има фугичка, се нуждаят от допълнително зашкурване, за да може като се поедисат да няма снатки, а да изглежда един цял профил. Значи човек, ако реши сам да си лепи профили, първо трябва да се съобрази, както ние в случая, с лампи, размери над, под профила и много е важно да имат права черта, по която да се залепят профила. Естествено, някой може да търси друг ефект на вълни, тогава вече е друг въпрос. Като заговорихме за профили, елате сега да видите нещо много готино и полезно. Честно казано, днес се чувствам като колегата Хер Фукс, само дето ми липсва обичката, да се справя като него. Начало!
В магазините ИКОР предлагат не само продукти за крайните си клиенти, а и продукти, които са насочени към нас, майсторите монтажници. Виждали сте в много от нашите епизоди, че използваме така модерните декоративни профили. Пред мен има два уреда или шаблона, които имат за цел да ни помогнат да срежем под определен ъгъл тези профили. 90 градуса, 45 или така нареченото рязане под геронг. По-малкият уред или шаблон е за по-малките профили. И ето това чудовище го наричам аз, защото той има за цел да среже и най-големите профили. Разбира се, че ви трябват и инструменти. Ето този трион е с малки ситни зъби. Той е подходящ за рязане на стиропорени профили. Те са по-мекички и затова трябва зъбите да са по-фини, за да бъде по-гладък сряза. А ето този звяр е с много по-остри и твърди зъби. Целта му е да реже с лекота полиуретановите профили. Вътрешен таварен ъгъл. Ето пък външен. Красота и изящество. Няма как да има професионален продукт накрая, а да нямаме професионални шаблони. А ето това са различните видове лепила за различните видове профили. Разбира се, в магазина на ИКОР има консултант, който ще ви каже кое лепило за кой профил е подходящо. И за финал, както колегата Фукс би казал, надявам се това видео да ви беше много полезно и да ви бъде обица на ухото, защото ако искаме професионални резултати, ни трябват професионални уреди и инструменти. Колеги, тързайте! Това беше от мен. В кухнята яко се шпаклова. Мони дойде и пак цялата лудница е пълна. Ето, пише сега. Тръба. Тръба 1 метър 32. Караджов като сервитьор. Така. Друго. Той си гледа Фейсбука. Друго. Той лъжи, че пише, гледа си Фейсбука. Така. Вариант 2 бил. Не мога да се разберем с те оператори. Гледай, бат, вафлички. Чек. Седи много маненки, Ник. Мони няма угодия. Или са му големи почките, или са му малки. Обаче аз съм го заплашил. Или ги лепи, или ги лепа. Сега джи. Да. След тази заплаха съм сигурен, че Мони ще се справи. А вие елате да видите нещо много интересно. Марти, да побачкам малко. Отново съм в любимото ми място – работилницата на Мапей. Марти ме викна тук, защото има нов продукт, който е голямо предизвикателство за всички нас, майсторите. Влади, продуктът наистина е нов, казва се Mapei Guardboard. Стоп, ще спра за малко. Видяхте ли, това е премиера, затова съм тук. Mapei Guardboard е хидроизолационна плоскост. Представлява висока плътност XPS, който фабрично е хидроизолиран с гумени мембрани от двете страни. Нека си представим, че, Влади, влизаш да правиш ремонт в една баня. Имаш да свалиш стари плочки, стара мазилка и всъщност ти се озоваш в един лунен пейзаж. С Mapei Guardboard имаме панел, който изравнява стените, и имаме панел, който е хидроизолиран и всъщност това, което трябва да направим е просто залепваме Mapei Guardboard към стената с циментово лепило за плочка. Само да обобща. Целият мръсен, мокър и тежък труд се замества от ето това леко пано, което има абсолютно същите качества, даже смятам, че има много по-добри. Както виждаме, продукта е много лек в два размера, в 5 дебелини и рязането е просто така. И сме готови. Едно от големите предимства на Mapei Guardboard е, че дава свободата да се проектират мебели, пейки, прегради или да използваме Mapei Guardboard за обличане на структура за тоалетни чиния. Просто обличаме структурата и тя вече е хидроизолирана и сме готови да обличаме с плочки. Плоскост, лепило, плочка. Това е всичко. Харесва ми, че отново Mapei дават едно по-чисто, по-леко, по-технологично и по-спретното решение за работа в баните. Така е, Влади, затова следвайте ни за още интересни продукти и решения. Точно така. Кое? Свършихме снимките после. Свършихме ли? Да. Само гледай, само гледай.
Нали? Виж колко е лесно. Кога ще фанеш мивка, е така ще дигне? Да, даже и сам можеш. Да. Нищо, че не спортуваш и сам можеш. Какво правите? Спиме, какво правим? Чакаме да стане 4 часа, защото съседите са изключително раздразнени от вдигането на шуми. В момента просто седим и чакаме. От 2 до 4 чистим кофе. Подготвим за боя. Това е. Ето го и нашия зелен вау акцент. Приемаме за стандартни плочки около 30 до 50 см на плочка. В случая тук имаме много по-малки плочки, което означава повече труд, по-бавна работа, много фуги, много старание. Разбира се, това струва пари. Другата крайност – големите плочки. Те са тежки, неудобни и изискват много резане. Това също струва повече пари. Така че, мили клиенти, разбирайте правилно нещата. Всеки труд извън стандартния струва повече пари. И при малките плочки, и при големите. Монка, ние колко пари ще вземем за малките плочки? Да видим накрая! Разбира се, Мони се шегува. Имаме ценова листа и вътре описано кое колко струва. Хубаво е всеки един майстор да има такова нещо. Продължаваме да лепиме малките плочки. По-тегава е работата, отколкото големите. Бавно става. И сега да ги фугираме черна фуга. Не. Фугата е мръсно бяла. Къде ще режиме сега? Режи си на терасата. Добре. На отворен прозорец. Никакъв прах не се дига заради зеленото, защото то е много чувствително на пипане. Ей така да направиш с прашна ръка и веднага оставаш печатъци. Затова всички внимават и ходят като балерини. Та-ра-та-та-та-та на пръст. Отново сме в шоурума на Интеркерамик. Днес ще си говорим за душ системи. Знам, че всеки един от вас иска страхотен голям тропически душ. Когато сметнете да купите нещо такова, трябва да имате в предвид, че той изисква много голям дебит на вода. Или какво искам да кажа, ако сте на 17 етаж или с малък бойлер, може би това не е правилното решение. Затова, когато купувате нещо такова, трябва да се обърнете към специалист. До мен е Боби от Интеркерамик, който ще ни каже малко повече за душ системите. Боби, ти си. Ето това е продукта, от който се очаква да достави усещането за тропически душ, но много често поради липсата на налягане не се получава точно така и клиентите остават разочаровани, обвиняват продуктите. А не е правилно. Абсолютно не е правилно. Може би голяма част от хората срещат проблем, когато няма налягане, не могат да превключат потока на водата да отиде нагоре към питата и към сушалката. Това е защото по-голямата част от превключвателите се влияят от самото налягане. А тези не са такива. Ние използваме изцяло керамични превключватели, които абсолютно няма никакво значение налягането на водата и 5 капки да има вода, се ще ти капне отгоре. Ето, точно това искат хората да се изкъпат. Всичките ни душ системи са многофункционални, голяма част от тях са телескопични, подходящи са и за ниски, и за високи. Имаме ретро модели, черен мат с модерни визии, термостатни душове. Нашите душове и сушалки са така проектирани, че може човек сам да си направи душ по своя преценка. Страхотно решение. Освен душ системи, в същата визия имаме както смесители за умивалници, такива за купа, по-високи и смесители за вана и душ. Супер! Ето и нещо изключително иновативно. Душ система с Bluetooth колонка, която е снабдена и с микрофон. Докато се къпеш, можеш да си говориш. Я да пробвам. Оп, ето. Ало, Караджов? Да, аз съм. Имам нужда от ремонт. Да, само не ме гледайте през камерата, че се къпа в момента. Елате да се изкъпите в моята баня. Да. Това е подвеждаш въпрос. Знам, че нямате баня и затова ми се обаждате. Ще ми... Връзката прекъсна. Аз съм от старата школа и се шегувах за слушалката. Всичко е hands-free, много ми харесва. Само да вметна, че освен да говориш, можеш да слушаш и музика. Имаме си всичко. Ето, това са модерните решения, които аз харесвам. Има много неща за сглавяне. Ти виж шкаф.
Скрин. Маса трябва да се загуби. Правилна маса за правилно. 6 стола. Дивана още трябва да дойде. Не знам къде ще ги служи. Толкова много сбавя батерията свърши. Вариант бе. Нашия клиент е ерген, но не за дълго. Грижим се за бъдещата му половинка. Ето виж, сега трябва да го направя много това. Защото ме разсейваш и заговаряш. С Соки обсъждаме, че когато човек се разсея малко, може да направи грешка, когато сглавя мебели. Всъщност темата за мебелите и тяхното сглавяне е много подценявана от всички. Имаме легло, 2 нощни шкафчета, 4 крил гардероб, имаме тоалетка, скрин с 6 шкафчета, табуретка, имаме бюро, имаме и стол за това бюро. Само тук кашоните са над 20. Тези кашони трябва да се качат тук, трябва да се разопаковат, трябва внимателно да се сглобят. Спомняте ли си колко време ви отне да сглобите детското легалце вкъщи? Седите, гледате опътването и не вярвате на очите си. Как е възможно това? За това говоря. Изисква наистина часове. За това направете си правилно сметката. Ние тук се опитваме, понякога успяваме, но някой път наистина се изненадваме. Ей, Лена Караджов огледал се да се огледа. Еми, разбира се, за какво си ти огледала, Енче? То се личи, че въобще не се гримираш ти. Да се пролича. Че нямаш никакъв опит в грима. Знаете, че дизайнерите правят едни страхотни проекти, които изглеждат невероятни, но понякога има въпросителни при тях. В случая имаме въпросителен как този таванен корниз ще продължи по периферията на гардероба. Подобен тип детайли остават незабелязани на пръв поглед, но реално при изпълнението създават проблеми. Аз ви давам решение за това как при стандартен гардероб може да изпълним този наистина дизайнерски елемент. Ще отидем в един класически голям хипермаркет за строителни материали. Там обикновено режат педечета по поръчка. Ще си поръчаме бленди с точно определена височина, ще ги монтираме след като сме захванали здраво гардероба за стената, за да не се мърда, и по този начин ще позволим на нашите майстори да продължат този красив корниз заедно по периферията на гардероба. Понякога нещата са сложни, но понякога, ако ме слушате, са прости. Сигурно се чудите къде отидоха плочките? Аз ще ви кажа, под саморазливката са. И докато подът стяга, е време да се погрижа за нашето глубоко осветление. В тон съм с лампите, само дето аз не света. Намирам се в магазина на Егло, което означава какво? Че ще ви светна отново по въпроса с осветлението. Тук сме заедно с Ели, за да обсъдим как ще изберем осветителни тела за нашия уникален стил бохо. В Егло предлагаме цели серии осветителни тела, които включват настолна лампа, аплик, пендели, може да включват даже и плафони. Също така имаме и единични артикули, които са самостоятелни. Но важното е, че всичко може да бъде съчетано спрямо стила, който клиента иска. Аз мисля, че специално в този епизод няма как да сгрешиме. Бохото издържа всякакви интересни и шантави лампи. Ние имаме проект, дизайнерката е избрала определени лампи. Нека да видим какво друго може да предложим. Добре, нека да разгледаме. Вау! Кристалите винаги много са ме впечатляли. Според мен супер добре пасват на бохото, само че ни е много нисък апартамент. За съжаление, тези по-класически модели изискват голяма височина, но пък модернистичните може да ги сложиш на всякаква височина. Супер! Сега са много модерни всички осветителни тела с опушени стъкла. Заради този специфичен огледален ефект, те отразяват цветовете на стаята и съответно дизайна, който е. Как се огледаха? Обичам модерните неща.
черна серия. Всякаква комбинация с черно е много модерна последната година. Нашата дизайнерка се е спряла именно на тях. Да, точно тази серия е избрала. Казах ви, в нашето предаване винаги използваме най-модерното. Това е. Тук на този остров сме показали няколко различни стила. Индустриален, винтидж, котидж шик и етно. Всъщност няма никакво значение какъв е вашия стил. Въпросът е, че тук ще намерите всичко необходимо, за да обзаведете с осветление вашия дом. Гледам и нищо не виждам, разбираш? Вижда ли си в тъмното как има? Оп! Чух, че нещо викаш трак. Доста на тъмно. Опа! Монтирате една лампа. Извинявам се за пълното остава, сега празно не остава. Олимпийските игри по сглобяване на мебели продължават с пълна пара. Пак е избрал по-лесно. Какво се падна? Маса. По-трудно ми е да го разопаковам, отколкото го сглобя. Нали? Да. Соки, какво е това са? Това са апохалки. О, кой да слуша? Верно, гледай. Влади, ще да слушаш за нас. Аз жена ми винаги се слушам. Въпросът е, че тя не слуша мене. Давай, че сте изпреварвам. Май съм готов с първия. Ето виждате ли? Как готино стана корнизът около гардероба. Супер е станало. Време е за ядене. Това снима ли? Снима, бе. И те мускули. Ще пръсниш леко. Много съм гладен. Чуваш? Уши, рано е за ядене. Много работа има още. Редим се на опашка за разтоварване на кухнята. Интересен е много. Това аз ще го предам тук на тъмния, който седи и чака. Ти много важна позиция имаш. Ами да, някой трейд и това да върши. С някой е мой ред да взема шкафа, да го взема. И Коля дойде. Да, на помощ. Леко с бялата кухня. Няма как. Дизайнът изисква жертви. Маша ме подсети, че трябва да й донеса дизайнерски клон. Така че в момента съм в гората и съм на лов за клони. Масичката я намерихме, но клони нямаме. Гледай каква хубава летва. Не е същия. То клон е същия, ама ще го ползвам за камината. Много голям. Няма да видя. 3D-то. Същия. Намерихме си клона. Това си е дизайнерски. Виждате, че поставяме подът в кухнята. Преди това видяхте как направихме саморазливка върху коридора и кухнята, тъй като там имаше хубави, наистина много здрави плочки, които нямаше никакъв смисъл да разрушаваме, излишни пари и време. Затова решихме да излеем саморазливна смес върху тях и да поставиме тази така интересна за мен винилова настилка. Тя е интересна, защото е тънка, гъвкава, гумена, прилича на дърво. В същото това време е някакъв вид изолатор. Много лесно се поставя. Даже и да изпуснете нещо отгоре,
Честно казано, ако то не е стъклено, няма да се счупи по никакъв начин, тъй като все пак това е гума, а пък ако го нараните, просто взимате и отлепяте парчето, което трябва да подмените. Това е възможно, тъй като поставяме тази винилова настилка чрез лепило, наречено фиксатор. Отдолу имаме здрава, равна и яка мозайка. Идеална за нашата винилова настилка. Сега разбрахте ли защо използваме виниловата настилка? Защото тя е подходяща за навсякъде, където има здрава и равна основа. Сега ще нанеса фиксатора и започваме да лепим. Ай сега, моето момиче, да се тръпнеш, за да мога аз започна да нанасям. Аре чупката му. Фиксатора е вид лепило, което залепва за абсолютно всякакви повърхности, включително и стъкло, но никога не изсъхва. Можете да отлепите дадения продукт, мокет, главно или винилова настилка, и да я залепите отново. Това е част от остова, който трябва да сглобим. 2 модула, 2 страници, 1 плод. Продължаваме. Соки, само да не объркаш кое е наляво, кое е надясно, не се караме после. I found a girl. Имаш проект. Има проект. Това така ли трябва да е? Как си, Мони? Добре! На финала! Преброи ли колко плочки си сложил? Ай, не мога да броя до толкова. Стой сега. Айде, бутай ти нагоре. Оп, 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 оп. Еволата. Ай сега пак също. Всяко нещо си има чувам. Само трябва да си с правилния човек и да знаеш какво правиш. Опа! Ето това е. Знаеш кое е най-лошо? Кое? Ще имаш едно парче. Това е приказка. Опа! Да, колега. Утре сутринта ви чакам тук. Къде? Много лошо в края на работния ден да дойдат тежки неща да носи. Лошата новина е, че имаме матрак долу. То затова ли е толкова твърдо тук? Айде. Така е по-добре. Много ми е ергенско това легло. Направо сещам се за отминали дни. Нема на къде повече. Последни штрихи. Армията на Бачорски е вече тук. Искам да обърна малко внимание на дамите, особено дамите, които са сингъл. Ще ви кажа няколко неща за нашия клиент Иво. Това прекрасно момче, искам да забележите къде ще живее вече. Чисто нов и ремонтиран апартамент. Точно така. Това момче е младо, умно и има една страхотна работа. Много добре платена. Да обърнем и внимание на това, че имаме още една стая, която би била прекрасна детска. Точно така. Ако имате късмет, тъй като той е ерген и го срещнете някъде, със сигурност ще спите на ето този матрак, който се казва Фаворит, и ще опъвате ръчички към това прекрасно легло, което е Комфорт Суприм. Ето трите неща, които са важни за хубав живот. Иво, матрака Фаворит и леглото Комфорт Суприм. Ето това е, розите ще са от нас. Късметлийки. Ако бях жена, ще се възползвам. Защото не съм подходящо облечен. Аз пък трябва да посрещна гостите. Хей, видя ли, ако бехме жени, какво може да се случи? Видя ли?
Най-накрая дойде момента. Чувам, че съм много отварям. Здравейте! Здрасти! Заповядайте! Здрасти! Много се радвам. Ясно да се радвам. Най-накрая да се запознаем, Влади Караджов съм аз. Здравейте! Здрасти, приятно ми е, влизайте навътре. Ами, добре дошли. Добре Добре заварили. За момента сме без думи, тук толкова светло не е било никога. Абсолютно не мога да повярвам, че това е същото място, което оставих. Коридора в момента е много по-светъл, много по-просторен. Преди това нямахме осветление отгоре. Имахме само една LED лента, която бяхме пуснали, но тя беше крайно недостатъчна. Какво ще кажеш за гардероба на баба ти? Имахме едно ключе за 6 шкафчета горе и от тези шкафчета едно само се отваря. Ето това е ценният шкаф. Да. Най-накрая вече имаме пералнята и сушилнята в коридора, което на мен ще ми улесни живота страшно много. И е супер, че сте сложили малко крило с огледало. Еми да мога да се оглеждаме и отпред и отзад. Знаеш колко съм суетен, нали? Коридора изпълни всички очаквания от него. Клиентите искаха да бъде светъл, голям и да има необходимите неща. Гардероб, хубав пот, да има въздух и пространство. Мисля, че успяхме там. Да ви покажа и новия ви пот, който, ако забелязвате, е устойчив на абсолютно всичко. Това не е паркет, така? Не, винилова настилка, 3 мм дебела. Отдолу са здравите ви плочки, обаче сме ги изравнили като стъкло и сме залепили този паркет. Супер решение. Да. Точно това е удачната настилка, където е важна здравината и визията, а виниловата настилка е идеалното съотношение между двете. Супер. Не чувам пищене. Пак са зеленичкото. Липсата на думи говори повече. Кухнята е нещо, което аз наистина много исках да променя, тъй като в предната конфигурация първо нямаше достатъчно плотово пространство, масата за хранене беше малка. И аз едни да видя дали сме ти оцелили височината. Ето. Идеално. Идеално. Пространството е използвано по много по-разумен начин, отколкото беше. Няма ги старите тапети, старите плочки под тапетите и така нататък. Всички много харесват крайния резултат, когато видят прекрасна, фрезована, бяла кухня от MDF, мат. Обаче никой не си дава сметка колко бавно и внимателно се работи, когато трябва да я монтираш. Всяко чукване е фатално. Много модерно изглежда. Продължаваме с зелените елементи. И отзад картините са много интересни, виж? Супер. Много така интериора много добре е решен. Етажерката, картините, лампата много добре се вързват. Много добре сте ги подбрали нещата. Аз съм много впечатлена. Супер е станало. Боко история, а? Да. Панелка в младост. Това е велико постижение, ще видиш просто. Виждам го като начало на тренд. Не бих се сетил да се го направя така сам. В това пространство да се предадат тези идеи, да се направят реалност, не мисля, че сам щях да успея по никакъв начин. Само ако има тук и съдомялня и вече... Как точно зад тебе? Това? Дърпай. Браво. Помещението е много малко, а вие сте успели да съберете всичко, което е необходимо. Готвача да си гледа. Тук разликата е вече скандална направо. Аз просто не мога да погледна. Да. Тук беше абсолютно разбито. Сега наистина е много по-функционално, отколкото беше. Супер. Мама, как се радваш? А още повече имайте предвид, че ние сме контролиращи, смисъл с татко му и двамата винаги контролираме всичко, искаме всичко да го знаем. Ами време е това да спре. Да. Това беше абсолютно излизане извън зоната на комфорт. Да. Ремонт, в който те да нямат пръст. И да нямаме думата. Ще ме черпиш после. Да. Да си говорим. Въобще мисля, че реших един голям негов проблем. Не само апартамента.
Тук пак е абсолютно различно място. Аз първо гледам пода, защото преди както беше... Да. Тази комбинация от бели плочки, бяло и черно долу, зелено на тавана е... черните елементи е страхотна. В банята това, което много ми харесва е комбинацията от цветове, черно-белите плочки на пода, белите плочки на стените и зеленото на тавана. Това е елемент, който страшно много ми харесва. Неочаквана добра комбинация и идеално се съчетава с останалият стил на целият апартамент. Просто има една обща визия от началото до банята. На този път и шах мога да играя. Много ми харесва тук, че пространството с душа вече е отделено. С един параван сте направили една душ-кабина. Не исках душ-кабина, която обикновено е клаустрофобична. Много повече ме харесва по този начин. Страхотно е. Аз във всяка стая оставам абсолютно без думи и ми е трудно да повярвам, че това са същите помещения, защото изглеждат коренно различно от това, което е било. В банята вече има много любими елементи. Бохо, братче! Банята е страхотна. Много е разчупена, много е нестандартна. Аз така баня не съм правил. Това зеленото отгоре е вау! Влади, къде ми е преденцето? Прибрах си го за колекцията. За колекцията. Как я направихте тази тоалетна толкова голяма, бе? Кажи. Тя беше наполовина. Кажи, де. С магия. Банята, заедно с тоалетната, всъщност бяха, може би, помещенията, които най-много ме накараха да искам този ремонт, тъй като те имаха най-крещяща нужда от него. И тези две пространства в момента са абсолютно неразпознаваеми. Страхотно е. Има си мивка, за което абсолютно не вярвах, че ще има място тук. Тръбите също не са в средата на банята. Има си огледало, има си място за кърпи. Отново този страхотен зелен цвят, в който вече съм влюбен. В предната конфигурация тръбите общо взето заемаха половината пространство, вратата се отваряше навътре и тоалетната беше много тясна. Друго, което много ми харесва в тоалетната е, че тук е обърнато внимание на детайлите. Има картина, има декорации. Това място се превръща в точно толкова красиво, колкото и всяка друга стая в апартамента. Даже мога да кажа, че много хора в големи бани с тоалетни нямат такива удобства, както има в тази малка тоалетничка. Супер! Това е уникално. Страхотно е. Аз съм без думи. Да. Вау! Вече няма единични легла, много по-удобно. Не, това е друга стая. Съвсем Това е друг апартамент, според мен. Съвсем Мисля, че сме объркали. Страхотно е. Нещо, което много ми липсваше, беше голямо просторно легло. Това е нещо съвсем ново. Мястото, което мога да ползвам за работа, също е страхотно. Спалнята е едно от любимите ми места вече, тъй като преди нямах пълноразмерна спалня, имахме една комбинация от много стаи в една. В момента вече имам голяма спалня, удобна, с нов хубав матрак, с място за съхранение, голям висок гардероб, в който мога да побера абсолютно всичките си дрехи. Ето. Това липсваше? Кеф, абсолютен кеф. Нещо, което ми е много любимо е тези формички. Орнаментиката. Тази орнаментика наистина стои страхотно. Пространството наистина е може би малко по-различно от останалите стаи, но аз исках то да бъде една идея по-релаксиращо от към цветове, не толкова ярко. И има елементи в спалнята специфично, за които дори не бих се помислил да сложа. Магическо изпълнение. А осветителните тела са във всички помещения са уникални. Много са красиви. И пасват на стила. Идеално. Картините и този акцент са просто страхотни. Дървото, да. Това, не знам, дърво да го нарека, което наистина придава страхотен дух на стаята.
Тази спалня се превърна в място, което може да видиш само в списания или скъпи хотели. Бялата спалня си има своите недостатъци. През цялото време все пак има строителни дейности, има прах, ти не си винаги супер чист. Всичко е в найлони, пък когато ги махнеш, пък да ги сложиш ти пак като си ги махнал, можеш да преш нещо друго спалнята, нещо си забравил, трябва да се върнеш, прокосмокачки, чистота, въобще. Трудно е да си непрекъснато с чисто бяла шапка, защото обикновено пръстите, с които я фащаш, трябва да са много чисти, за да си остане бяла. Както и да имаш чисто бяло пълто, госпожо Караджова. Много трудна задача. Пробвайте и ще видите. С нашата ежедневие няма как да стане. Браво! Вие сте машини, бе. Давай. Невероятно е. Браво! Супер! След спалнята вече не знаех до какво може да стигнем. Наистина тази стая е... Думата ми е красива, наистина е красива. Виж масата какво е интересна. Да, интересен акцент. Да, виж малката масичка. Малката масичка я видях в началото, ама очите ми са в голямата. Тази красива готина маса най-накрая ще ни даде възможност на нея да събираме цялото семейство, моите приятели, тъй като до момента нямаше такова пространство за хранене. И наистина това е място, в което от тук нататък може да преживяваме много готини моменти. Имал съм някакви представи за това пространство, тук обаче абсолютно ги надминават. Комбинацията от цветове, стената с орнаментите, картините, дивана, футюела, абсолютно красота. Със сигурност доста хора ще си завидят. Аз се завиждам. Нали? Аз се завиждам. Много приятно съм изненадана. Аз бях много скептична за зеленото и изобщо за този стил. Се оказа, че съм подценила детето си. Всяко нещо, като че си е намерило мястото, така че очертава и оформя много добре едно пространство, което просто човек има нужда, чувства се уютно, чувства се комфортно. Друго любимо нещо в хола ми е комбинацията, която имаме в къта за сядане. Белия диван с разноцветните възглавнички, жълтия футюел, табуретката. Масата е изключително интересна. Декорацията в този проект изигра страхотна роля, тъй като тя ни даде детайлността. И се изисква доста усещане за тази декорация. Не може просто да купиш някакви неща и да ги сложиш. Трябва да имаш възможността да вникнеш малко в този стил, да видиш какво е подходящо за него, малко да почетеш, малко да се поинтересуваш, за да можеш да намериш правилните неща и да ги сложиш на правилното място. Знам, че ти си инициатора на това да се свържат с мен. Едно връбче ми каза. Обади се. Да. Обади се, виж. И до там. Да. Ти си смеля. Така го приемам аз. Да кажем авантюрист. Айде, ето авантюрист. Това си беше авантюра и предизвикателство, но крайният резултат се надхвърля очакванията ми, така че абсолютно си е струвал. Когато Ивано ми каза за срока, това пък за мен се прехвърля като абсолютна авантюра, като нещо невъзможно, но това нещо наистина се постига с уменията, професионализма и упорития труд на много хора, които умеят да работят в екип, така че само адмирации. Много благодаря. Не мога да си представя, че тази работа е свършена за месец и половина-два. За мен това нещо дори да беше от него половин година, пак е невъзможно да стане всичко толкова изпипано, с вкус, с детайли и човек като влезе да може директно да се нанесе да живее. Това? Съжалявам. Ето така всъщност се полива апартамент. Браво! На здраве за новия апартамент! Макар и не с оригинална чаша, ми е много вкусно, защото много труд хвърлихме тук, за да видим всички тези усмивки. Надявам се на вас също да ви е харесало, затова гледайте следващите ни епизоди. Там ще видите още толкова много усмивки. На здраве! И абонирайте се, да не забравям. За мен да участвам в Звъни на Караджов беше
беше нещо ново и малко неочаквано. Мен страшно много ме улесни това, че имах на кого да се доверя за изпълнението от начало до абсолютния край. И се радвам, че всъщност избрахме този път с вас и просто нещата минаха толкова леко и с такова удоволствие, че не съм вярвал, че един ремонт на апартамент може да бъде толкова приятно занимание. И всъщност от едно обаждане за много кратко време стигнахме до една изпълнена мечта, която дори аз не съм се представил, че може да бъде направена по този начин. Сега, това не е декорация. Мога да си ги ядеме спокойно, така че спокойно се почерпете. Ето аз дамата. Аз да ми напечепя екипа. Ама как екипа задължително, а как? Да. Сега вече и екипа е щастлив. Моя дом в момента е тотално преобразен. На мен ми е трудно да повярвам, че това все още е той. И наистина думата, която имам за него е красив, уютен и това е пространство, в което аз бих прекарвал време с удоволствие. Ще се видиме в следващия епизод. А сега да се похилим малко. Значи, когато стигнем до сметките, това е един от най-любимите моменти на всички майстори. Много приятен момент, много така... След малко се гримира. След малко сядаме за грим след малко. Виждате колко много са те. Те пак почнаха с шума. Добре, спираме. Това е част от острова, който трябва да сгубим. Не давайте. Трябваше да Добре, дай пак. Един от тези въпросителни в проекта остават незабелязани, но... Не остават незабелязани. Остават незабелязани. Да ви казвам, не остават. Остават, бе. Готов ли си, към става? Аз чакам при... Нашия клиент. Чакай, извинявам се, гледам към тебе, обърках се. Супер, само да спра телефона ми. Не бе, това тъдът не ме интересува. То ще са трите неща, които са важни за вашия живот. Evil. Supreme. Така. От гледна точка на дизайн, от гледна точка на... Да, това е телефона ми, не се представя. От гледна точка на дизайн. Момент изпълнен с много емоции. Ако и вие искате да участвате с Звънни Караджов, може да звънете на този телефон. Но много по-добре е да ми пишете в страницата ни във Facebook. Така ще имате възможност да ни информирате по-добре за вашия ремонт, а аз и моя екип ви обещаваме, че ще избираме най-интересните обекти. Така че, пишете ни!